Здравейте, ученици! Този час имаме родинно знание. Нека си припомним от миналия час за какво говорихме и с какво се запознахме. Точно така, за дивите животни, с какво се хранят, къде живеят, кои са техните стъпки. Хайде сега да направим едно упражнение. На кого са стъпките от снимката? Да ги свържем с животното. Първите стъпки са на кое животно? На катеричката. Вторите стъпки са на сърничката. Третите стъпки са на лисичката. И последните стъпки са на гарвана. Браво, справихте се чудесно. Кажете, кои други диви животни познавате, освен тези на картинката? А с какво се хранят и къде живеят? Чудесно, благодаря ви. А сега, деца, познавате ли други животни, освен дивите? Дали живеят като дивите в природата? А къде според вас? Добре, днес ще се запознаем с домашните животни. Отворете учебника на страница 38 и да разгледаме първа задача. Какви животни виждате на картинките? Кой се грижи за тях? Ще ви разкажа за домашните животни. Ние хората се грижим за тях, като им осигуряваме подходящи помещения за живеене, топли и просторни. Отглеждаме ги в селскостопански дворове и ферми. Храним ги редовно с трева, сено, зърно, като пшеница, царевица, слънчоглед, овес и други. От тях получаваме вълна от овцата, мляко и млечни продукти от кравата и козата, яйцата от кокошката и месо и месни продукти от прасето. А знаете ли малките дечица на животните как се казват? Точно така, браво на вас! Хайде сега да откриете пътя на майката до нейното малко и да запишете в празните квадратчета. Да видим на кравата малкото как се нарича. Теле. Добре. На козата? Яре. На овцата? Агне. И на кокошката? Пиле. Браво, деца! Тъй като се справихте чудесно, ще направите следващата задача сами. Свържете животното с продукта, който получаваме от него. След това ще обсъдим заедно кой с какво е свързал. Добре. Видях, че всички са направили задачата. Хайде, кой желая да каже за тях? Кокошката получаваме яйца. Кравата мляко и млечни продукти. Овцата получаваме от нея вълна, а от прасето месо и месни продукти. Браво! Сега, отворете учебната тетрадка на страница 30, задача първа и напишете според вас кое животно къде живее. Виждам, че всички са написали. Кой иска да каже кои животни се отглеждат в селскостопанския двор? В селскостопанския двор се отглеждат кон, крава, кокошка. Добре. А в гората? Вълк, лисица, мечка и катеричка.
Добре. И кои животни останаха във водата? Риба и рак. Да погледнем следващата задача. Да свържем продуктите, които получаваме от животните. От прасето получаваме месо. От пчеличката получаваме мед. От кокошката получаваме яйца. И от кравата получаваме мляко. Добре. Да погледнем четвърта задача. Според вас, деца, кое животно е излишно? Но първо да кажете дали е диво или домашно животното. Вълкът е диво животно. Кравата е домашно животно. Лисицата – диво животно. Катеричката – диво животно. И совата е диво животно. Добре, деца, според вас, кое животно е излишно? Точно така, кравата. То е домашно животно. Сега ще ви пусна на дъската една забавна задача. Хайде да ги свържем. Кокошката е последна. Това животно – крава. Третото – коза. И четвъртото е кон. Виждам, че много ви хареса задачата и ще ви дам още една задача. Какво получаваме от всяко животно? Хайде да погледнем. Прасенцето получаваме месо и месни продукти. От овцата получаваме вълна. От кокошката яйце. И от кравата получаваме мляко и месни продукти. Браво, деца, този час бяхте много активни и се справихте чудесно. В часа се запознахме с домашните животни и тяхното отглеждане, хранене и какво получаваме от тях. За домашно ви остана учебната тетрадка страница 31, задача 3. Трябва да отцветите пътя в различни цветове с моливи на майката до нейното животно. И за следващия път да проучите за едно домашно животно, къде живее, с какво се храни и какви грижи полагаме за него. Благодаря за вниманието.